И какво сега, гайс? Аз съм дупликатора и в днешното видео ще ви покажа как цъкахме FNCS DN2 и направихме две поредни уинки с 11 кила. Също така плесахме топ 1200, което за първи турнир е много добре. Също така съм ви супер благодарен, ако напишете сак дупликатора в Fortnite Item Shop, защото така ме подкрепите супер много. А сега нека започваме с самото видео. Вземай го. Падна единият. Нямам нищо, дева. Елате бързо. Бързо, Жег, бързо. 40-50. Няма аз, брат. Кракна съм. Той е горе. Хилвам. О, 90 на мен падна долу, падна И долу. аз сепнах 50. Излезна от вратата. Емпи на вратата. Идва към вас. Взе помпа. Абе брат, какво става, брат? Мен по-силно. Той може да е другия. Не, сирената я видях. Ето тук стената е, знаете. Крак е 60 лайт. Найс. Защо ми не кракват, бе, брат? Може да е над нас, Соня. На мен. Идвам. 10 секунди. Влезам в бокс. Не знам. Защо ми... Вижу. Дай. Ако го видите, веднага го стрелят. 70 лайт. 30 лайт. И шакате? Да, използваме ли това спринта на това? Ей, тук много лута мене, лат. Човек. Ла на мене. Отгоре ни идва отбор, внимайте. Споко, държу го. Бом. Вземете си капмат. 700 желязо. Правя много боксове напред. Ако ми даде, бе. Бързо. Знаеш, не ти дадо. И 500. Добре, бързо, защото трябва да го вземаш, че зоната е тук. Ило, идвай, стига толкова, си идвай. Вземи си го. Те щупиха всичко. Ето, Долу, взем си метал. И давай, ще сплашна. Давайте. Минете отдолу просто. Долу. Долу, давайте. Трябва на ми. Лат, направих боксове, лат. Но, падна. Лата на мене. Чакай, не можем. Набиха ми помпа. Деликата е помощ. Иванчо, живееш ли? Ръжкат на. Ръжката, бе. Дръж. Орлинча е лава, брат. Давай. Деликата е горе, лад. Виж, хилниства много. Това не е нашо, чупет. Ау! Някой да тарпва! Дропни това, Давай дъбъл. Аз държа, споко, давай. Дава ли ти целия да го използвам, или не? Не. Някой няма ли бяла? Имах бяла. Спри заминита. Абе, брат. Много съм за това. Чил не ми дай вече. Плашки имате ли? Да, ей сега. Да. Давайте. Отзай тук давайте. Не може да си стрелям от острова. Никакъв шанс. Брат, на мен ми прави някакви шибани скоци, аз не мога. Бият се и там. Ето хората идват. Орлинчо много напред. Бат, не мога да влезна, ей. Иванчо, къде си? Да. Съм близко. Давай. Не се спира. Дайте зона е тук е зона някъде. Чупете тази стена. Чупия. На нас стане. На мен има минита. Ела на него. Мога ги взема. Добре, чул си. Опа, е тук. Дайте глеме хай. Не, взеха го с метал. Много материал. Добър хайс. Минат покрай нас, внимай. Как Сплитват ги, дай, чупете. Сплитнаха ги. 20. 80 лайт, дерет! Давайте, качваме го. Идвете. Давайте. Трябва да качим хай. Идвете с мен. Давай на текна ли? 50. Дръж си го. Дропнаха. Дръжте, давайте, някой да строи. Някой се желя да строи, давайте. Ето, взех си кила даже. Тарпам го. Ти някой гледа да не насплитнат.
Чупете такива. Брат, гледат ни. Къде ти я не гледа, трябва ги наебем, брат? Да не- Ей там. Е, там чупете, виж къде. Аз имам маг желязо, мога Дайте да. патрони за райфъл. Патрони за райфъл ми трябва. Нямам. И аз Вай, нямам маг, нула съм. Давай, дръжте. Разпределят Давай, ела, си. бързо. Диктатор. Не мога, чакай. 29. 29, 50, 60. Дропвам, Доктор, сплитвам чупа. се, сплит. Диктатора. Чем да конекна? Не, Конекнах тук. вземи Трябва ги, че му вземи обаче ги, малко. вземи ги. Взем ги аз. Срещу нас, гледайте ги. Не, бете ги ти от спам. Не, чакай. Те са в метални боксове, няма смисъл. Ама не трябва, брат, тия чини са. Добре, давай. Трябва да се махне. Тръгна. Окей, давай. 50 метал съм обаче. Да, аз ти... Няма метал, аз вече. Ами ти много изкъби, брат, аз дропнах 500. Крак, 80 лайт. И аз набих 29. Под нас. Да, аз ти така. Ей, тук виж. Спами го. Крак, дед. Де. Найс. Спами още. Дайте аз. Окей. Ще сплашна един път, елат. Ама не, ще сплашна после. Няма смисъл. Добре, спамете някакви просто. Ей, тук отзаде. Крак. Брат, Крак. набих на 150. Де. Зона дед. Найс. Гледайте зона. Лайт. Излизат от зона. Лайт пак, брат. Много лайт набивам. Не умират. От ей, тук трябва да гледаме, значи. Стой. Гледайте към зона. Ми не виждам никой. Гледайте напред, брат. Нямам хард. Окей. Чип тарфа и го Искате ли да... Чакай. Е, там виж. Лайт. Маля, аз съм най-слаби. Дайте го малко по-надолу, лате. Е, там смайте, виж. Небе. Абе, брат, вправите, бе, човек. Имам че спомни само. Така ще не спи. Да. Ма, брат, за какво ме сплишвате, бе, човек? Кой сплитна, бе? Ма, брат, ейтнахте тъпия билд. Не, едно е. Аз съм Там. 100-200. Аз съм 200 билда. Аз съм 106. Спомнете ги просто, имате патрони. Имате 200 патрона общо. Виж, гледай тия, бе, гледай тия, те са погазани, Тук. Спомни го това. 20. Колко материал си? 40 маца. Срещу нас. Не, бе. Трябва да вземете. Де, Имаш мац, качи се нагоре просто. Дете то. Найс. Чуги. Материал. Ети съм материал. Това ми е. Дропни си сината помпа. Имаш ли хил? 4 тима са. Драбик. Три тима. Дуи соло най-вероятно. What? Спамете. Дай, спамете тук, да. Падни долу, да. Спамете тук, да. Сол. Соло е. Къде ми къде? Найс. 54 бяла. Найс, бе. Let's fucking go. Да, какво да гледате? Има кемпът в къщата. То как не, едно. Dead. Я остете. Брат, дай нещо. Кемп, гледам, там. Крак, в 30 бяла. Марк. На мене. Единия дет. 100? На дефен. Умри, бе. Чакай. Взех. Найс. Дед. Пред мене. Имаме. Дай. Бяла. Дед. Давай. Дай за бой. Още. Къде бодите? Чупа крак. Тук има някой. Тук е. Ето тук е бой. Имаше ли бухалка това? Не, триби, отзад. Цали ротейт. Тук има слон в рая. Дай, трябва да ходим. Пускам с флашка и ще ходим. Дайте. Давай. Ейт. Над моста ли? Как? Давай. Аре. Следвайте му. Не ги следвайте. От ето тук скачате. Още 8 минути. Ето. Стеф. Библиотека. Пасна. Ще ви пусна боб. Гледайте, под нас има такова. Къде отиде? Взимай го. 5-4-5. Да, мръдни. Е, там вижте. Те ги лезърват. Стой. Чу. Е,
Там, тук, гледайте, тук. Не би трябвало да дойдат, защото бяха едитнали. Идват, виж. Идам. Чакай. На- Покажи се, момче. Над нас, Тук, точно тук, над тук. нас. Вижте, точно над нас ще ни лейзера, ако Не, пробваме нещо. Я, Плува. Ей те, виж. Зона, искате ли качим, Чакай. когато всички минат и да почнем да качим? направих още един бокс. Да, между другото. Ама те зад нас, моите... Направих още Ама един бокс. Хая мисля, че Хая няма как. Те са на планина 100% Хая и Хая ще паднат за мода да ротейтнат. И ние през това време може да качим Хай с... Колко маци имате? Аз съм 5-2-5. 5-4-5. Аз съм 3-4-4. Много сме добре. 3-4. Стойте, гледам ги тия. Сега ще ротейтнат. Те от планината, Ако трябва, нали стоят знаете, си мога от да живеем в планината. зона. Стой да видя какво ще Много направят. мога да живеем в зона, имам Така две. тия тръгнаха, не ги стреляте? Имаме сплашки, ние сме много добре. Трябва само да качим. Сплашки и медни. Те обаче на планината си го държат, май. Я пусни. Не, тръгнаха. Окей, найс. Само че там мато ни е добър, хай. Тук са. Това не беше Хая. Пускам, давайте, елате, пускам сплашка, ела. Ще качим. Или как трябва първо да... Не. Използвай... Мале! Какво направих? Найс. Убих някакъв с сплашки лейзер. Добре, остави го. Качвай. Не, виж, има хай, няма. Няма... На мен! 150. Качвай горе. Дерет. Сплашки спая, една сплашка. Моля те, плay. Най... Yes, качвай хай. И Да, да качвам ебем го, да. оня. И колко маци има то ния? Дайте го качим с атака. Как? И аз ще направя тук 90-ки. Аз съм толкова 4, стига. аз съм 5 почти. Аз изхабих тухата. Ела, бързо! Някой да дойдеш мен за дабъл. Тука. Държи само на едно. Те пас. Давай. Аз си взех кило от зона. 30. 30. Крак. Гледайте срещния хай. Гледай Там долу, се. там, дървото. Давайте някой да билди. Двойно. Чакай, ето. Давай. Само че трябва да качим още. Иванчо, гледай през това време. Мале колко съм слаб. Там. Ей, тук е контестът за хай, елате. Гледай, да, трябва да ти да гебем. Гледай ги. Стримата ги гледаме. Отивам да конекна, елате. Гледай. 29, 76, 70 набих на този дец. Държи. Некна ли? Там стои. Не ссъм, Ела стой. за желязо. Гледай как гледай. Стой. 30. Оф, набиха ми нещо. Конекна, хубаво. Дига. Дигам. Low ground дете. Тук. Виж къде съм. 30, 60. Трябва ми да дадете обаче тук или метал. Винчо, той дипликатора бил звъня. Гледаме. Ела, дипликатор е бърз. Сплитаха, къде? Конекнах. Взех кил. Качва некъв. Качва, да. Почекам. Сплитвам. Това е дубликатора. Сплитвам, Не фул сплит. сплитвай. Сплитни. Давай, ако може сплитвай. Не, много са. Нека. Дайте надолу, дайте. Той е соло, бе, брат. Чакай. Дубликатора, да го гледаме се. Не е соло. Терило е. Нищо, спамете. Ще ги сплитнем, дайте. Падна. Ще умре от... Не, давай, дръжте. Дайте аз. Трябва ми мац обаче, Аз. Ела, Добре, те бе. спашем. Ела. Давай. 2 пъти. Ти го билдиш. Там спамете, вижте. Не го идете толкова много, като не мога да гледаме. Това спася ли от фол демидж? Не. Специално. Зирото, да, зирото. Чакай, сега използваме. Давай, билди. Билди ви, че нямам Нямам такова. хард вече. Гледай тук. Пълна. Пълна бак. Това е трио, Я, билни е тук, е така. Това е стакното трио, разделиха се. Там, виж. Там. Като 360. Той няма Аз ще да е пусна много, бомб, да е защото съм на много 40. да е много тихо от зона. Оставям го. Последната... Гледайте, ето. 360, 90, Дед. 120. Накрая двама слизат, тя ще игра Нямам зона. патрон. На. Ето. Ама пикъп ни бързо. Двама слизат и аз живея зона, ако остане. Чувствай. Дайте хард. Тук трио, Нямам това хард. е трио. 30, 60. Там. Дула. 30. Там спомнете, виж. И аз нямам хард. Иванчо, патрон. Бяла някой има ли бяла да знае? Стой малко имам ще 10 слезна. Че е последната. Двама слизат. Рано е да слизаме. Чил, няма да сме толкова много. Виж, така. Там спомни. Ето, вижте го. Пой, крак. Конекция? Конекция аз. Иванчо, падни. Не. Иванчо. Добре, Иванчо пай.
Абе как точно? Тук. Дай спам. Стига? Не им влизай. Иван, че не спами как сме. Дайте един. Чакай се. Полото дай. Пускам се с това. Мърни. Най-долу съм. Оба, 4 бяла, 4 бяла. Падам го, Иван, че не спами за максимум. Аз съм долу съм. Те са... Сплитнах един. Иван, че не мърдай отгоре. Долу са. Качва ли са? Дай да държим, дай да Сплитвам го. Пана Пана във водата. Мене? Ние ще... Найс. Let's fucking go, бе. Let's fucking go. Паднаха горе, супер. Парам долу на честа взема. Трябва да лутнем бързо. Дай Имам помпа. Тия ще нагледат обаче, знаеш. Имам 6 минута и по... Аз имам 3 минути. Тук човек. Един. Къде, кажете къде. Кача се горе. Имам Горе, две помпи имам. А на мене. Крак. 15, де. Найс. Те обаче гледат другите. Помпи. Дай. Много мат съм. Влизам аз. Уайт, да съм все едно уайт. Де те линия. Материал. Дропни мат. Дет. Малекъв лейзър му направих. Чакай да вземем машата до бокс. Давайте. Да, спаши. Лоди, сложи лънчпад. Ей там, ей... О, не. Ей тук на... Лендвам ей... О. Дай той емоти. Ама аз нас уроничу, виж. Аз май съм дет. Не си дет, него. Иванчо, идвай. Приготви спашка. Пускам. Добре. Давайте. Нямам Надясно, спин, брат. скочи. Качите. Няма шанс да ни хитна, даже да хитна, че бъде блянка. 100? Зона съм. Теб съм. Правете до мен. Пусни. Ще пусна... сега ще пусна сплашка. Колко мацате? Дай пак да замислим нещо за хайп. 4-3-3. 4-1-5. Мога да го взема, аз съм 4-0-3, но имам метал. Значи Орлинчо почва с метал, защото е макс. О, вижте, погледнете. Девета зона. 3, 2, 1. Гледайте за килове. Стига. Още един път по-не макс, брат. Дайте пак да пробваме да ги сплитнем, брат. Те трябва да изчезнат там. Марквам зона. Чакайте зад нас да ротейт. Вижте. Ей там. 2 билда трябва да щупим. Давай. Паднаха. Сплашвам, дайте. Ротейтвайте. Де. Давайте, вземем го, давайте. Бате, много умряха. Качвайте. Давай, качваме го. Взех метал. Качвай. Добре, аз качих малко. Мале, теле. Гледайте, тук ротейства 30. Още високо, още по-високо. Не, те сме чил, няма. Не, тук има някакви тук, дайте. Чил, вижте, без... Да, виж Орлинчо. Ай, мале, колко кило взех от това? Найс. 60-90? 30. Аз гледам под нас има ни да. Качвам още. Да. Аз съм 500 общо. Под нас Той отиде аз. сол. Сол, спомня. И удърбо. Е, тук гледайте, те могат да първат да сплит, защото... Да, сега тия ще тръгнат, ей тука. Дайте, аз съм и го ротейтам. Гледайте на първия, който ще почне, чухте? Давай, чакай. Пулва. Деба, бе, пулва бак. Споко. Е, тук И ние сме внимайте, добре. тук. Гледайте, тук. Ей, сега ще тръгне. Чакам. Дай, Да. 29. Не. Давайте. Под нас хора им. Внимателно е тук много лесно ще ни вземат така, ако някой учи. Стига толкова, стига. Окей. Пак качи, деба и. Много. Сега ще се опитам да леза на някой. Карти нямам трябва. такова. Аз. Е, така тук сол. Карти имате ли? Имам само Аз. Колко патрони за яр имате? Имам 100. Ей, за яра, ела. Не дарвайте точно. Ей, там, вижте. 3. Не, че. Гледай, ама сплитната. 3. Давай. Сплитнаха на, скочете. Взех по-демич. Деба. Ма и двамата ли? Дай мац. Всичко. Мац. Сплашки. Чупат за тебе.
Не бе, брат, как сплитнаха? Как ни пари? Трябва да гледаме, брат, ние не го гледаме. Трябва да го живееш брат сам. Топ 7 си. Ме дай ми. Мога цъкаш го, цъкай го, зон, имаш 3 сплашки. Топ 7 си още. Имаш материал. Еба. Аха. Как го... Що пък не? Не, завали, Давайте, завали, давайте. давайте, давайте. Трябва Що- да вземаш що е? плашката, брат. Зад нас още има хора, внимайте. Давайте, спирайте. Ма на мен ми свърши. Храста няма никой. Севата, Еди севата. си. Зад нас има, зад нас има. Едитам съм ли? Не съм види. Не се едитнал, аз се едитнал. Да, Това. ама, защото не спамеха и аз. Ето тук е соло. Пусни. Ляво, ляво, мале, ляво, какво става? Ще Взех кил! Внимайте, What? внимайте, точно Взех кил. Има ли? Мали, Чакай. има някой. Мога да Дома отида е за там. рефреш, мога да отида за рефреш. Ми пробвай. Е, сега като ротейчваме. От ей тука. Давайте. Взеха го. Ело отгоре. Давайте. Сете ма. Stay with me. Тука. Е, брат, за една секунда ротейт. Тапнем, над милита. Чуй. Имам. Това не е нашо, чуби. Дръжте. Мага се от тука. От тука. Изе. Няма ли никой на вас? Не ви гледат, нали? Внимание. Бате, читера! Вземете го пак го. Иванчо, пусни го, дайте го взема и да Дай. го хвърля. Дай. Дай минута, че ме взе. Колко взех? Ми 2 май. Къде е това, бе? Къде е Боба? О, колко би? О, Окей, трябва. Белео сме. 4 човека трябва да обърнат само, брат. Ще стане. Еми да, ама. Ма трябва, давайте. Ротейт. От ей тука или? Дайте, ротейте. Ако видите някой го... Е, вижте. Сетам. Дайте. И тука падаш надолу. Така. Сеш ма? Още по-надолу. Конах печима. Крак. Добре. Найс, бос сме. Бос. Чу. Долу. Бокс. А така. Два. Найс. Иванчо? Кът се горе. Бокс. Да. Приедет. Не, няма сега. Няма Ма те как. са ни направили, аз това имах предвид. Внимайте отгоре. Влизат ни. Не Обърни. съм, Ела тук. Дайте да Ела тук. Така, найс. да. На мен бухалката ми е, ще се щупи. Чупи тук. Тупати, зад нас. 100 на едно. Не мога, давай, идвай. Ротейпайте! Ротейтвай, Иванчо. Не мога. Бате, не, наистина. Виж къде съм, аз съм на добро място съм, ела. Малко по-надолу съм. Еди, Аз оцелях някак. Добре, Иванчо е тук. тук съм. Но нямам, използвах си блоба. Дайте, по тази рампа. Да. Под рампата имаше много. Чупи, не е нашо. Така. Не е нашо, чупи. Не спитам. Бъди на помпа. Вече. Ротейпайте. Ела на Иванчо бокса. Не сме зона. Отгоре трябва. Отгоре виж, ето. Аз съм Дет! Дед. Ще взема сафа. Взех сафа нас. Трябва да ходите, много пълна. Има много долу в зона, брат. Има Тихо. Имам search warning, брат. Аз съм дет. Моля един от вас да оцеле. Найс, Орлинчо, найс. Аз умрех. Продължавай, Орлинчо. Браво. Давай. Топ 7 с 12 човека си, давай. Не, излез от тука. Имаш мац. Такова е на хард. Винаги на хард. Случай на тухла направо. Защото после ще са такова. Тук има човек. Наляво, давай. Чупи по-бързо. Да, врата. Да. Найс. Дай. Чупи бързо. Не, GG. Нищо. Пето, брат. Вау. Еми хора, това беше от самото видео и не забравяйте сак дупликатора в Fortnite Item Shop. Чао.